Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Данислав Михайлов се интересува от използването на педалите във Формула 1, както и в световния рали шампионат. Постоянно ли се използва съединител, има ли такъв, само при потегляне или каква е разликата между двата типа работа на пилотите в кокпита и абсолютно всички пилоти ли държат левия си крак върху спирачката, десния върху гъста, как изобщо оперират с педалите в момента. Честно казано, нямам съвсем прецизна информация за абсолютно всички детайли в световния шампионат, световния рали шампионат, но това, което все пак мисля, че всички знаете, че педал на съединителя, мисля, че много отдавна няма, където и да било в едноместните болиди, че пилотите, да, в 99% от случаите работят с двата педала на двата крака и въобще няма педал на съединителя, че стартирането става единствено чрез управление ръчно на съединителя с планки зад вулана в Формула 1 е така, че при самото превключване на предавките всъщност се включва и съединителя. Съединителя е много специфичен елемент с диаметър 10 см в формулата и реално най-важната му функция е само при стартирането на състезанието, но пак казвам, там има управление от страна на пилота, момента в който започва да приплъзва, момента в който се предава цялата сила на двигателя, всичко това трябва да се управлява абсолютно директно с пръстите на пилота. Иначе, че част от пилотите, специално в ралите, мисля, продължават да използват газ, спирачка едновременно, контрол на автомобила, ръчна спирачка и така нататък. Тъй, че техниката на каране е различна, но много, много далечен спомен е времето, в което пилотите в формулата работеха с три педала или се опитваха само с десния крак да натискат спирачката и гъста едновременно. Нещо, което мисля, че за последно така си спомням, че правеше примерно Рубенс Барикело от епохата на Шумахер. Те имаха различни педали, двамата. Сега всичко е много, много семпл, много, много малки титанови планки реално са педалите с много къс ход. Чувствителността е изключително голяма, но няма някаква разлика, няма някаква, как да кажа, специфична техника, която да трябва да споменем. Онези години, в които имаше трансформация от смяната на ръчните скорости във формулата към качването на вулана, след това с използването на педалите и тези неща. Всичко това е много далечна история. Сега всичко електроника и просто при самото докосване, при самото движение на пилота се задейства цялата верига на смяна на предавките. Така че не знам какво да добавя още по този въпрос. Просто въпрос на детайли, може би на доста видеа в YouTube. Предполагам, че примерно има записи на действията на краката на пилотите в световния рали шампионат. Поне в NASCAR е така много интересно, но там техниката, знаете, че е съвсем различна. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.